Логиката на Конституцията е, че в този период от властовия цикъл президента влиза в ролята на посредник. Тоест той наистина не просто трябва да се срещне с партиите по ред на големината, а да се опита да намери доперни точки, така че да се стигне до излъчване на редовно правителство. Целта на Конституцията е да има редовно правителство и всички ни трябва да работим за това. Демократична България готова ли е да вземе третия мандат? Ние по принцип сме готови да реализираме мандат в всички форми, като мандатоносител и да подкрепим при условия, които ясно сме определили. Конкретно в тази ситуация готовността за третия мандат има смисъл да се обсъжда, след като видим как ще развият нещата с първа и с втория. Това е сериозният подход, защото когато минеме през тези прагове на първи и на втория мандат, ще видим по-ясно съотношенията между партиите, темите, по които имат сходимости, по които имат някакви различия. И тогава наистина ние ще можем сериозно да отговорим на този въпрос, който вие ми поставяте.